Господин председател, господа членове на комитета. Преживели сме война, окупация, болести, война, три чуми, природни бедствия, война, колективизация и отново война. Днес пред нас се разкрива възможност за революционизиране, както на нашата промишленост, така и на нашия живот. Кога е гласуването? Следващата седмица. Какви точно проблеми с производството? Това е цената на иновациите. Степан, вдигни си ръката. Ние вече гласувахме, включително и ти. Нищо не се е случило. Както решите вие, така да бъде. Може да храним с тигани, а? Тя не съществува. Тя никога не е съществувала. Предлагам да го освободим от заеманата длъжност. Жена, моля. Митуски. Първи хаус. Видяхте ли? Дори и Степан го схвана.